Паченцата плуват, вижте я въпът. Падна пантофа. Пантофа ли падна? Айде изпея, мамо, пак. Паченцата плуват, вижте я въпът. Не си. Пипи дават. Първия. Урок. Мама. Бела гуша. Айде ти пей. Браво. Изпея. Пляска с крилца. Смел бъди. Тук лепи. И лепи. Айде изпей песничката. Тук лепи. Изпей, мила моя мамо. Няма мила моя мамо. Моля ти се, бе, мамо. Няма мила моя мамо. Няма ли да не изпееш? Ама. Ето я и нелката. Точно така. Лепи тази нелка. Виж колко щупи. Виж колко щупини. Какви щупени, бе, мамо? Очето стъпено и го плави. Добре. То е щупено. Къде е тази кола? Ме намери я. О, виж, линейката ти се отлепи. Да. Линейката лепи.